Добре дошли в EV X Master. Не всяка китайска автомобилна марка заслужава вашето доверие. Знам, че това звучи сурово, особено като идва от мен, човек, който всяка седмица в този канал ви разказва как Китай пренаписва правилата в автомобилната индустрия. Но ето една истина, която никой не иска да изрече на глас. Някои от тези компании буквално ви ограбват. Те ви продават мечта, опакована в ефтина пластмаса, рециклирани двигатели на Mitsubishi и дизайни, които буквално са копирали от европейски луксозни марки. Хиляди хора се хващат на това всеки месец, но ето и другата страна на монетата. Някои китайски автомобилни марки създават машини, които са толкова напреднали, толкова добре проектирани и толкова абсурдно достъпни, че карат BMW, Mercedes и Tesla да изглеждат като надценени реликви. Говорим за компании, които притежават Volvo, компании, които продават повече от Tesla в световен мащаб и компании с батерийни технологии толкова безопасни, че карат останалата част от индустрията да изглежда безразсъдна. Ако не знаете кой ще изгорите, затова днес ще назова 5 китайски автомобилни марки, които ви ограбват безмилостно, и 5, които наистина си заслужават всяка стотинка. Това видео може да ви спести хиляди или да ви насочи към най-добрата сделка в автомобилния свят в момента. Нека започваме. 5 марки, които ви ограбват безмилостно. Номер 5. Потребителските модели на Dongfeng. Нека бъда ясен. Dongfeng е един от най-големите автомобилни производители на планетата. Те са огромен държавен конгломерат с милиарди приходи. Звучи впечатляващо, нали? Ето къде е проблема. Ако премахнете съвместните им предприятия с Nissan, Honda, Peugeot и Kia, какво остава? Почти нищо, за което си струва да се говори. В продължение на години приблизително 79% от продажбите на Dongfeng идваха от лепене на чуждестранни емблеми върху автомобили, произведени в споделени фабрики. Техните собствени потребителски марки постоянно отстъпват по отношение на технологии, дизайн и качество на изработка в сравнение с това, което правят техните местни конкуренти. Мислите, че купувате китайска иновация, когато купувате автомобил с марка Dongfeng? Ти не си. Купуваш компания, която десетилетия наред се е възползвала от японското и европейското инженерство, докато почти не е инвестирала нищо в създаването на собствена идентичност. Докато BYD харчи милиарди за батерии Blade, а Geely придобива Volvo, потребителската гама на Dongfeng изглежда сякаш е заседнала в 2015 година. Това не е марка, която заслужава парите ти. Това е марка, която се носи по течението на партньорствата. Номер 4 – BAIC. BAIC, откъде изобщо да започна? Това е марка с толкова тежка криза на идентичността, че има нужда от терапия. BAIC BJ80 е по същество копие на Mercedes G-Wagon. BAIC BJ910 буквално е изграден върху платформата на Mercedes GL. Взеха шасито на Мерседес, сложиха собствена карусерия и го нарекоха иновация. Не си измислям това. BAIC е прекарала повече време в заимстване на домашните работи на други хора, отколкото в разработване на собствена технология. Резултатът е гама от автомобили, които изглеждат познато, но не предлагат качеството или инженерните решения, които бихте очаквали от марките, които имитират. Плащаш за костюм, не за кола. Номер 3. Landuin. Ако има човек, който може да засенчи всичко, което не е наред с китайското производство на автомобили, това е Landuin. Техният X7 беше толкова безсрамно копие на Range Rover Evoque, че Jaguar Land Rover всъщност ги даде на съд. След 5 години съдебни битки, китайски съд най-накрая постанови, че Landuin е копирал дизайна на Evoque. 5 години. Отне 5 години, за да може съдът да потвърди какво могат да ти кажат очите ти за 5 секунди. Колата изглеждаше идентично. Същите пропорции, същите линии, същият силует, но под повърхността ефтини материали, устарели задвижващи системи и качество на изработка, което те караше да се съмняваш в структурната цялост всеки път, когато минеш през дупка. Landuin олицетворява всичко, което съвременната китайска автомобилна индустрия се опитва да остави след себе си. Номер 2. Zoti. Zoti не копира само една кола. Те изградиха целия си бизнес модел около кражбата на дизайни. SR9 е копие на Porsche Macan и имам предвид точно копие.
Външните пропорции, разположението на арматурното табло, централната конзола, дори формата на волана. Те го копираха толкова старателно, че Porsche заплашиха със съдебни действия, но това не спря само с Porsche. Zodiac R7 е клонинг на Audi Q3. Dama X5 е копия на Volkswagen Tiguan. T600 беше по същество Audi Q5, маскиран за Хелоуин. И ето най-важното. Качеството беше ужасяващо. Евтини двигатели от Mitsubishi, материали от най-нисък клас и надеждност, която караше 20-годишна употребявана кола да изглежда сигурна. Продажбите се сринаха от над 200 000 бройки до едва 3000. Компанията на практика е фалирала в момента. Ако цялата ти бизнес стратегия е Ctrl-C, Ctrl-V, заслужаваш да се провалиш. Номер 1. MG под C. Преди да ме нападнете в коментарите и слушайте ме. MG е най-популярната китайска автомобилна марка в Великобритания в момента. Хората харесват цените, но ето какво не ви казват. MG зае последното място от 32 производителя в проучването за удовлетвореност на клиентите UK Driver Power за 2024 година. Абсолютно последно място. Не предпоследно, не в последните 5, а на самото дъно. MG4, техният флагмански електрически автомобил, получи отчайваща оценка за надежност, като собствениците съобщават за повтарящи се електрически повреди и изключително бавно време за ремонт. И ето частта, която наистина боли. Когато нещо се счупи, а това се случва често, MG покрива разходите за ремонт само в 55% от случаите. Това оставя 39% от собствениците да плащат над 1000 паунда от собствения си джоб. Мислите, че спестявате пари като купувате MG? Ти не си. Просто отлагате разходите за вашия механик по-късно. Ефтино от начало, скъпо в действителност. Това е учебникарското определение за това да те ограбят сляпо. И най-лошата част? Тъй като MG продава единствено въз основа на обем и цена, те нямат никакъв стимул да решават тези проблеми. Защо да инвестирате в качество, когато хората продължават да купуват въз основа на цената на етикета? Запитай се това. Наистина ли си струва да спестиш 3000 паунда в автокъщата, когато плащаш по 1000 паунда всеки път, когато нещо се счупи? Защото сметките просто не излизат. И затова MG е моята марка номер 1, която те ограбва сляпо. Ако ти харесва този разбор, направи ми услуга и натисни бутона за харесване точно сега. А ако още не си се абонирал, какво изобщо правиш? Натиснете абониране и камбанката, за да не пропуснете нищо от тези. Нека обърнем сценария. Това са 5 китайски марки автомобили, които абсолютно си заслужават парите ви. Номер 5 – Чанган. Чанган не получава заслужената реклама и честно казано, това е част от това, което ги прави толкова добри. Докато други марки крещят за внимание с екстравагантни функции и лъскави концептуални автомобили, Чанган тихомълком произвежда едни от най-надежните автомобили в Китай. Тяхната технология на двигателите Blue Core е сред най-термично ефективните в индустрията и я комбинират с трансмисии Aisin, същата компания, която произвежда скоростни кутии за Toyota и Lexus. Това не е случайност. Това е умишлено инженерно решение, което поставя на първо място издръжливостта и прецизността вместо маркетинговия шум. Чанган последователно се нарежда сред най-добрите в китайските проучвания за надежност година след година. Техните автомобили издържат във времето. Те не ви изнудват с неочаквани проблеми 6 месеца след покупката и предлагат ниво на сглобка и завършек, което далеч надхвърля ценовия им клас. Без драма, без сензации, просто здрави, надежни автомобили, които изпълняват точно това, което обещават. В пазар, залят от шум и неизпълнени обещания, такава последователност струва повече от злато. Ако искате китайска кола, която просто работи ден след ден, година след година, без да съжалявате за покупката, Чанган е вашият отговор. Честно казано, не мога да си обясня защо повече хора извън Китай не говорят за тази марка. Номер 4. Шери. Ако Чанган е тихият постигател, Шери е свръхпостигащият. Тази компания постигна най-висок резултат от всички китайски марки в проучването за първоначално качество на JD Power, изпреварвайки десетки местни и международни конкуренти. Техните двигатели Acteco се произвеждат вътрешно и са известни в цялата индустрия със своята издръжливост, а числата го доказват.
Chery вече е най-големият китайски износител на автомобили, като изпраща превозни средства в над 80 държави. Това не се случва случайно. Това се случва, защото хората в Близкия изток, Южна Америка и Източна Европа карат тези коли всеки ден и продължават да се връщат за още. Когато една марка печели постоянни клиенти на пазари с екстремни горещини, неравни пътища и нулева лоялност към марката, това ви казва всичко, което трябва да знаете за качеството. Chery не е ефтин. Chery е умно инвестиране в пари. Номер 3. NIO. NIO е марката, която кара хората да преосмислят какво може да представлява една китайска кола. Това не е бюджетна пиеса. Това не е марка за стойност. Това е компания, която директно се насочва към BMW, Mercedes и Audi в премиум сегмента и изпълнява това обещание с ужасяваща прецизност. Седанът NIO ET7 и SUV моделът ES8 са истински луксозни автомобили с качество на изработка, материали и внимание към детайла, които съперничат на всичко, което излиза от Мюнхен или Щутгарт. Говорим за напа кожа, истински дървени елементи и интериори, които карат BMW за 40 000 долара да изглежда сякаш му липсва нещо. Но ето къде NIO се отличава от цялата група – технологията за смяна на батерии. Вместо да седите на станция за зареждане в продължение на 30 минути и да преглеждате телефона си, вие спирате до станция за зареждане NIO и получавате напълно заредена батерия за по-малко от 5 минути. 5 минути. Това е по-бързо от пълненето на резервоар с бензин. Те са разположили над 2000 станции за обмен в Китай и в момента се разширяват в Европа. И тъй като батерията е отделена от колата, всъщност можете да се абонирате за различни размери батерии според нуждите си. Трябва ви по-голям пробег за пътуване? Апгрейдвате за уикенда и връщате обратно в понеделник. Никой друг не прави това. Софтуера е от световна класа. Интериорите са зашеметяващи. Обслужването на клиенти е толкова добро, че собствениците на NIO са изградили почти култова общност около марката. Ако Тесла е айфонът на електрическите автомобили, NIO е бутиковото консиерж изживяване, което ви кара да се чувствате като истинска кралска особа всеки път, когато взаимодействате с марката. И честно казано, те се справят. Номер 2 – Geely. Geely не е просто автомобилна компания, а автомобилна империя. Трябва наистина да разберете мащаба на това, което тази компания е направила. Това е марката, която купи Volvo през 2010 година, когато всички казваха, че са луди. Китайска компания купува шведска луксозна марка. Хората се смяха. Сега никой не се смее, защото Geely притежава и Polestar, Lotus и държи значителен дял в Mercedes-Benz. Прочетете това отново. Китайски автомобилен производител притежава част от Mercedes-Benz. Те не просто придобиха емблеми, а усвоиха инженерство от световна класа, скандинавска ДНК за безопасност и десетилетия европейски луксозен опит. След това вложиха всяка капка от това знание обратно в собствените си автомобили. Тяхната платформа CMA, разработена съвместно с Volvo, постига едни от най-високите резултати на краш-тестове на пазара днес. Само през първата половина на 2025 година продажбите им нараснаха с над 47%, а те повишиха годишните си цели, защото търсенето буквално изпреварва способността им да произвеждат автомобили достатъчно бързо. Подмарки като Lynk & Co и Zeekr впечатляват целия свят с технологиите си, дизайна и невероятните си ценови предложения. Zeekr 001 е обявен за един от най-добрите електрически автомобили в света от множество европейски автомобилни издания. Geely не копира никого. Те купуват най-добрите компании в света и правят технологиите още по-добри. Това е шах, не дама. Якуб работи брилянтно. Номер 1. BYD. Имало ли е някога съмнение? BYD не е просто най-добрата китайска автомобилна марка. BYD е може би най-важният автомобилен производител на планетата в момента. През 2025 година BYD продаде над 4 милиона и 600 хиляди автомобила по целия свят. Те изпревариха Тесла по продажби на изцяло електрически автомобили за първи път в историята и изпревариха Ford, за да станат шестият по големина автомобилен производител в света.
Нека го повторя, за да стане напълно ясно. Компания, която започна като производител на акумулаторни батерии в Шънджан, Китай, сега е по-голяма от Ford Motor Company. Същият Ford, който създаде Model T, същият Ford, който оформи американския автомобил. BYD току-що ги изпревари. Това не е тенденция. Това е тектоничен срив. Те произвеждат собствените си батерии, собствени полупроводникови чипове, собствени електрически мотори и собствен софтуер. Blade батерията е една от най-безопасните батерийни технологии, създавани някога. Тя премина теста с пробиване с пирон. Буквално забивате пирон през батерийната клетка и тя не се запалва, дори не пуши. Повечето литиево-ионни батерии експлодират по време на този тест. Blade батерията просто си стоеше там. Това е инженерство на съвсем друго ниво. Техните превозни средства последователно получават 5-звездни оценки за безопасност от Euro NCAP при множество модели, а гамата им вече обхваща всичко, от достъпни градски автомобили до ултралуксозни седани, които се конкурират с Mercedes S-клас. Технологията е невероятна. Seal, Atto 3, Tank, Dolphin, всяко едно превозно средство в гамата предлага такова ниво на технологии, качество на изработка и изживяване при шофиране, че започвате да се питате за какво точно плащате, когато влизате в шоурум на BMW или Mercedes. А какво да кажем за съотношението цена-качество? Изобщо не ме карайте да започвам. BYD продава автомобили в Великобритания и Европа, които се конкурират с модели на стойност 40 000 до 50 000 паунда, буквално на половин цена. Половината. И това не са опростени наказателни зони. Това са напълно оборудвани автомобили с функции, за които западните марки начисляват допълнително като опционални пакети. Това не е бюджетна марка, която се преструва на премиум. Това е технологичен гигант, който определя справедливи цени на своите превозни средства, защото вертикалната им интеграция означава, че контролира всяка една част от веригата за доставки, от лития в земята до софтуера на екрана. Без посредници, без надценки, само чиста стойност. BYD не си струва само парите. BYD е причината цялата световна автомобилна индустрия да е в паника в момента. И честно казано, те би трябвало да бъдат. И така, ето ги, 10 китайски марки автомобили, 5, които ви ограбват до неузнаваемост и 5, които наистина си заслужават всяка стотинка. Не всички китайски автомобили са създадени еднакви. Някои все още са заседнали в ерата на имитаторите, пестят от умения и разчитат на факта, че няма да си напишете домашното. Но други строят превозни средства, които предефинират какво е възможно, по-бързи, по-умни, по-безопасни и по-евтини от всичко, което идва от Запада. И така, коя марка ви изненада най-много? Очакваше ли MG да е номер едно? Наистина ли бихте си купили BYD или Geely пред A или Mercedes? Защото преди 5 години никой не вярваше, че китайски автомобилен производител ще надмине Ford по продажби в световен мащаб. Никой вече не се смее. Пуснете своя избор в коментарите. Натисни бутона "Харесва ми". Абонирайте се, ако още не сте го направили. Ще се видим в следващото видео.